Ето това. Това. И това. Браво, Тео, много си бърз. Какво още остава да сложим? Това къде ще отиде? Браво. Много добре се ориентираш. Това. Това не го ядем. Тео, това не се яде. Динозавър. Къде е динозавъра? Удоки. Браво, много добре се ориентираш. Точно така. Друго какво имаме? Някъде друга да има ли жълто? Ba. Мама. Ето, готово е. Какво взе сега? Балон голям. Голям балон, добре. Браво. Пепа Пиг. Къде е Пепа Пиг? Какво почва да се заформя? Кой има? Къде е отишла Пепа Пиг? С този пояс и с сърф. Има палми, слънце. Къде е отишла? На Северния полюс ли е? Да. Не мисля. На морето ли е? Да. Значи е на морето Пепа Пиг. Хайде, какви части още ни останаха? Малък балон. Голям и малък балон, точно така. Люли. Балона. Балона е почти готов. Още една част му липсва тук. Виждаш ли къде е? Това ли е? Да. Не ми прилича да е това. Виж, май на другия балон. Пасва ли там? Пасва. Коте. Тагеди. Има коте, добре. Не мога да на колета. Не мога.